Яде деца, живее в колиба на кокоши крака и все пак може да ти помогне. Това е Баба Яга. Баба Яга е една от най-зловещите и страшни същества от славянския фолклор. Обикновено живее дълбоко в гората във въртяща се колиба на кокоши крака, а в нея се влиза само ако кажеш правилните магични думи. Баба Яга лети, но не на метла, а в хаван. Мете след себе си с метла, за да заличи следите. Тя е стара, страшна, с дълъг нос и желязни зъби, но и с дълбока мъдрост. В много истории Баба Яга подлага героя на изпитания и ако героя е умен, честен и смел, тя му помага. Дава му магически предмет или знание, а ако е лъжец, мързелив и горделив, тя го наказва. Така тя става не злодей, а страж. Общо взето те проверява да види дали можеш да се изправиш срещу себе си. Пишете ми в коментарите кой искате да бъде следващия герой, който искате да разгледаме. За Баба Яга има изключително много легенди. Може да ми кажете, ако искате да чуете и някоя от тях.